пита. А сега, представя ви моят колега от група Нема какво, Георги Николов! Скъпи приятели, добър вечер, аплодисменти за Калин Кирилов, калата от група Нема какво. Никой обаче не отбеляза днес Световния ден на женения мъж, скъпи приятели. Моля, минута мълчание за тези момчета. А всъщност, както виждате на пръста ми, аз съм от тях, обаче трябва да ви кажа, че имам най-яката и откровена жена на планетата. Тя е рускиня. И като ми каже на българ-руски: Жор, преди да ти срещна, ме имали много любими сексуални пози. Но сега, откакто съм с теб, единствено обичам да съм отгоре, защото като ми писне, ставам и си тръгвам. Пич! Между другото, чак само да питам, приятел, ти как го търкаш? Не бе, имам предвид тези билети от националната лотария. Значи толкова съм се заребил, че като натъркам на жена ми пирамидата, се чувствам дължен да оставя 3 лева. Ужас! Хора, всички работим, обаче забелязали сте, че професионалните изкривявания ни преследват, особено в секса. Представете си, когато диспетчерката от Lidl иска секса с мъжа и да стане малко по-интересен. Знаете ли какво казва тя? Отваряме каса 2. Моля, поставете продукта си на касовата лента. Нещата от живота. Чудо голямо. Сега, хора, искам да попитам дамите, съвсем откровено да ми отговорят. Има ли дама тук, която не прави френска любов? Момчета, аплодисменти! Аплодисменти за тези истински жени! Точно така, колега, давай още! Обаче аз се върта малко, за да мога да обърна внимание така на всички. Скъпи приятели, ще ви разкажа за единствената история в моя живот, в която си легнах с жена, която не прави френска любов. Обаче аз не знам, че тя не прави френска любов. Какво прави мъжа, когато си легне с жена? Нали, започва любовната игра. И той понеже пич, почва, гадричка, пипе, бараничка нещо, близва 3-4 пъти там, прави се на любовен играч. И какво става, мили дами? Някъде около 7-та минута и 300 секунда. Мъжа започва да чака. Много гадни копели с мен. Само за билет. Значи дойде някъде 7-та минута и ти леко се успокояваш, защото тя, нали, ще ти върне, да, ама на мен цак. И аз така, нали, 7-та, почти 8-та минута правя рекорд и съм се отпуснал. И тя на свой ред тръгва. Пипама тука, въртя някакви кръгчета, тръгна надолу, викам точно така, миличка. Макчо, пичко, чачака тука. Пичко. Точно така, и време към пичко. Не е много голям просто. И тръгва надолу, нали, и викам всяк лей как ме подготвя и всеки момент ще прави шегува. Обаче не. Тръгна надолу по крака ми, взе да върти някакви пръсти около коляното, викам, бата е невроложка. Пашуто! Продължи надолу, взе ми търпа пръстите, удря ми петата, викам, това ще я преби. Аз да бягам по-добре, тръгна нагоре. Тръгна да се връща нагоре, викам, гледай, малко е, значи тук цял вечер, малко коте, обаче как ме подготвя, за да може след малко да ми стане. И тръгна нагоре и тук се върти и аз много леко с тази ръка, леко си я придърпвам. Но аз нямам много голяма коремна преса, защото имам тумбък малко, обаче леко с тази, за да... не се сеща, тръгна надолу. Пичове, само това коса ма взимате и леко да не усети. Придърпваш нагоре, за да насочиш. Защото тя не се сеща явно. И тя хопи отиде някъде отгоре, пак около пъпа ми тук е много финно с двете ръце. Не ще, бе. Викам, сега ще обърна 69, няма как да не го лапне, бе. И обърнах, хора. Той влиза в окото, зализва и притона. Какво ли направи? Не ще, бе. Не ще, бе. И в този момент се случва това, което ме накара да разбера, че тази жена не духа. Защото извънна телефона и оттам прозвуча невероятната мелодия. Не, няма да ме видиш долу. Викам, те от Революция Z, за какво го написах това причина? Аз сам погледнах нагоре към тавана и казах: бухли ме на къзе! Скъпи приятели, мерси.
И ще завърша само с това, уважаеми мъже. Никога не отказвайте секс на жена си, защото сте изморени. Понеже на един изморен като вас се падат минимум 3 неуморни. И е много вероятно да срещна жена ви. Те са тук във Варна, знаете. Много ви благодарим, скъпи приятели, много ви благодаря. Страхотни сте. Не. А сега. Това е, няма какво.